Оп, здравейте хора. Отивам да се видим с Георги. Да направим едни лостове. Ще направим на лостовете едно предизвикателство с карти. Ще ви го покажа като стигнем. И той ще обясни малко повече за предизвикателството, защото вече го е правил. И да, ще се видим сега като стигнем там. Дай се обясни. Брат, сега взимам 10 карти. Най-събърнато? Взимам 10 карти. И те са 4 цвята. Къс, платия, купа и каро. Те. Пиката ни е набиране лице. Добре. Платията ни е бицепс и прасец. Карото ни е напади пръст. И това ни е клекове и корем. И разсипваме картите и започваме. Теглим 2. А като са падне там двойка? Като са падне двойка, теглим още 2. За да стане по-трудно. Ага. You, me, or nobody is gonna hit as hard as life. But it ain't about how hard you hit. It's about how hard you can get hit and keep moving forward. How much you can take and keep moving forward. That's how winning is done. Сега 3 набирания с 3 лицеви и 4 напади с Storm. Сега стават. Ако остава с тези двете тели? Да, сега ги съчетаваш. Правиш 12 напада с 12 гудна линка. Ага. На крак. Ако са падне двойката с цвета, който е двойка с пътя, правиш супер серия с него. Да. Сега трябва да направим 14 чинове. If you do the work consistently, if you invest in yourself consistently, 10 years of motherfucking work when everybody else is partying, making excuses, doing the cool thing on the weekend is going to pay off. You can do this.
Storm. Сега имаш пак 12 клека и 12 корени. 9 чинъп с 9 за прасет. Само пики, брат. С кой трябва да правим? О, 23. Не, 21. о, фак ли, бе? А друго? 20 така, 20 лице, нали те? И после пак още 15 събирания. Това двойка е четворка. Репит. Двойка е четворка и девятка е петица. Те се съчетават. Той не го правим. Правим тестерите. Значи като се падне двойка, стигне може две, нали те? Да, защото двойката е лесна. Сега трябва да направим 13 клека с 13 корени и 5 чинъп с 5 тъп. Сега 14 клека, 14 коремни. Седем надирания, 7 клека.
Сега кой има? 6 чиници. Ей, чай. Да ги сметнем колко станаха. 3, 7, 10, 24, 33, 38, 38 и 8, 46. След още една сплатия и сменяме за бицепс. Само набирания. Други набирания ще правим, да. А сега? Сега правим пак 8 чиници. И 13 напада, 13 good morning. Краката му морят така. Както ни ги Не, правят. по краката не. Повече ми. Горната част не ми е проблем. Моля? 4. 4. Today. Сега правим 10 за бицепс. Нещо като концентрирано сгъване с дъмбел. Поне аз си го представям. Но. Сега я покажеш. 22. Но яко свежа, брат. 22. 22 гребания. О, фак, брат. Да гледам да се стараем поне един път само да слезем от поста, ако не успеем да ги направим. Ще направим, бе. Тест вече. Чува кой? Вече им ги скрил. Ей, трябва да направим 26 за бицепс. Дюля. Цялото направиш 26 чинът си спаднат ръцете.
Може да кажеш, защото има двойка. Слушай, каро две кари. О, fucking shit, брат. Значи сега трябва да направим комбинация от той стои. Вале каро и 2, значи 13 напада, 6 бицепс и 13 клека. 13 good morning. Да. Сега ще правим холд на лост. Една минута и 2 секунди. Това можеш и още да я държиш, да? 100%. Аз даже не вярвах, че е минала една минута. Те ли бе? Да. Ще направим тези 2-3 серии. Аз съм точно няма да я държа, Ай, как е? Това не се усеща, брат. Мен просто ме зацепват мазолите, иначе не мога. Ай, пак. Сега ще следващия смисъл, всяка следваща, като направим може. Стани малко. По-малко. Сега правим втора серия. И те още една. И третата серия Още две ще правим. на макс. И трета серия на макс вече. Чай. Я готов ли си? Пускам. Хващаме вече предмишлената леко. Ще кажа, следващата серия ще е тегавичка. Да. Готов ли си? Той ти се готов, ама готов.
Варта ли те предмисли? По-скоро го усещам в ръцете, брат. Да, ма мене тук почват мазолите да ми бават майката. Нормално, вече не издържат мазолите. Сам Макс вече... Мазърляка. Знаеш какво, сега ще пробваме и ти. Защото знам, че ти е по-гадно. Наобратно ли бе? Да. Аре, аз ще пробвам следващия серията наобратно. Искам да видя, достане съм го пробвал, брат. Казвам ти, те като направя и почват вече да се сковават. Готов ли си? Брат, тегаво е. Добре. На така ми е по-лесно, но на тебе ми е по-трудно. На мен ми е по-трудно. Да. Може на теб те да ти е по-лесно, не знам. Ама ма дърпат мазолите. Ти? Аз едно, че да се закичам палец, Една минута. Мале, много е гадно, брате. На мен те ми е по-гадно. Гадничко си. Хора, ти беше от тренировката, тук с гецата. И те, ако ви харесва, може да пробвате с картите. Той горе-долу нали обясни как се прави. Ако нещо пак не ви е ясно, може да напишете там в коментарите. Ние нали ще ви отговорим с Гошката. И ако се съберете те повече хора, ако нали ви е интересно да тренирате с нас, може да ни пишете в групата, в инстаграма Dunav братя, Dunav Brothers. И ще тренкаме заедно тук в Русе. Пък ако нали не сте в Русе, ще тренкате сами. Хубаво, ти беше газета. Аре, чао. От мен е Гошката. Чао.